Тук е он. Ще го извеждаш ли малко? Извежда. И тия фоксите, знам, че само приказват, мъркат. Никаква ефективност. Само мърморясва колко малко пари взимали, колко много Ама работи. ти оправи ли това? Пуснах го писмо, съжалявам, че не ходих в министерството да го пусна там. Тук почтата ми взеха лека 70. А ти иска да му хвалиш топката. Искам. Да бе, виж, че тя носи. Дай да ти я хвърля. Вземи му, няма тя. Видина дай. Айде. Хвали ме в тази. Я не стигна.